Здрасти, брат! Днес аз и AdventuresBG решихме да предизвикаме един от най-добрите имитатори в България. Нищо, че е с 14 години по-голям от мен. Това просто не го спира да опитва нови неща. Хубавото е, че той все още не знае всъщност какво ще опита. През това време, докато чакаме Ненчо Балабанов, последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа и цъкнете един subscribe на канала ми, ако това, което правя, ви харесва. Къде си, бе? Кадър, бе? Това е най-дългия кадър в историята на киното. Ти остави това, ти даваш си с термооблекло. Малко прекаляваш ми се струва. Това ти казвам, 5:30 е, човече, в парка е студено, тичам и тичане. Може да свалиш още доста килограми, имам чувството, заради това, което сега ще отвориш. Какво ще ме изненадваш пак? Можеш ли да предположи в каква посока може да се движим? Балет. Може и да е скок според, защото може да е каране на БДЖ влак, заповядай, Ненчо. Имам ли застраховка? Не, естествено, че нямаш. Това е YouTube, приятелю. Най-якия ден. Така, започваме много добре. And the Oscar goes to... Off-road приключение с ATV. Ще се справиш ли? Ами, имам книжка, имам и категория за мотор. Надявам се, че се... Да, качвал съм се на АТВ. Изненадваш ме много приятно, защото си мислех, че може и да е балет. Според мен ще се окаляме до ушите, човече. Ти си с термобельото и дънките, така ли? Еми... Той Ненчо е готин, той няма нужда да ходи с Санцо. You good. Няма ма стрес. Добре, дай кафенцето само да го изпия, защото виж как рязко се събудих. Тиче... Взимам дрехи и идвам. Да. Това най-лошото е, че днеска той ще е актьора в тима, не аз. Така, какво бил си във Владая, където отиваме? Във Владая съм ходил само един единствен път да занеса плик с подаръци за човека, който може би за първи път ми вдъхна вяра в това, че конкурсите не са нагласени. А, ма те не са ли? Ами не са я. Няма такова нещо за радост в моя живот като нагласен конкурс. Всичко съм си извоювал чрез работа, кеф и усилия. Ти си завършил промишлена електроника. Аз се запознах с човека, който ми влиза в колата. Видял съм и профила. Точно така, Уикипедията е, чекнах цялата. Добре. Нерде промишлена електроника, нерде all inclusive, господари на ефира и прочее. След седми клас имах огромното желание, по това време живеехме в град Елена. И брат ми е с 2 години по-голям, преди мен една година, съответно отиде да учи в Горна Оряховица в електротехникум. И аз видях от него супер готини моменти на свобода да отида и да бъда самостоятелен в друг град. Исках да видя повече, исках да видя по-големия град, исках да се справям самостоятелно. Затова отидох и кандидатствах и аз в Горна Оряховица, в електротехникума и ме приеха. Да. Промишлена електроника. Ти си качил левел 7 друид. Yes, sir. Това е много добре. Ама пък след промишлената електроника, къде отиваме? Актьорство за куклен театър. Аз между другото пък съм така част от школата на драматичния театър. Драматичен. Ти умишлено ли към куклите мина, понеже всички отиват към тая драма, знаеш? Единствено и само кандидатствах актьорство за куклен театър. Нямах... Значи не си от тези хора, които са отишли куклите двете. Заради по-малкото конкуренция? Не. Напротив, конкуренцията там беше много по-голяма, защото изпитите бяха много, много сериозни, много тежки. 5 дни подред ние се явявахме на изпити за най-различни дейности, материали и така нататък, които трябваше да направим. Срещаш ли някакво така недолюбване в актьорските среди? Знаеш за прословутия актьорски комплекс, когато види някой друг актьор, който е добре представен по медии, по така телевизионни формати и така нататък. За какво? Ти не правиш високо изкуство, ти защото съм в телевизията. Не се занимаваш с Хамлет. Да. Слушал лице. Нямам очи в очи такъв коментар от някой колега. Те знаят много добре на какво се дължат голяма част от успехите на много от хората. Дължат се на тяхната популярност. Тоест популярността е нещо, което ти отваря врати. Да. И дори с Хамлет и с Шекспир да се занимаваш, телевизията и екрана ти помага. Единствено и само ти помага да вкараш повече публика в салона, да бъдеш по-разпознаваем и да си продаваш по-добре останалите продукти. Така че едното не пречи на другото. Зад гърба ми не знам какво се говори и не искам и да знам и не ме интересува. Ти нямаш копче пауза обаче. Няма, човек. Значи при мене... Чакам го да свърши, разбираш ли? Ти трябвало и това да си разбрал. 4 въпроса подготвени. Еми, ние имаме път още, нали, до Бургас каза, че отиваме за АТВ. Аз го виждам как вече забавя и вече си викам, ще млъкне. Бавам, продължава не. Още 3 уточнения. Не, човече, дай ми 100 лева да почна, 1000 да спръх.
Така е. Би ли пял и на някое по-така нетрадиционно място? А, да кажем, ето, в казармата съм пял. Казармата? Да, на вятър, прахоляк, пясък, под така наречената козирка от брезентова мрежа, една такава, която... Ама това на старшината на ушенците? Военен празник беше. Военен празник беше. То не мога да дишаш, пък ще пееш. Но пях, в смисъл, не ме притеснява. А примерно в една най... да си представим долнопробна механа, където хората искат да ти гърмят банкноти по челото. Дали, дали бих изпял или дали бих приял участие? Да, били пробва в така, по-такова място. Ма много зависи от хората. Ако ми харесат хората, между другото, аудиторията, а там има големи образи в тези места, които споменаваш ти, аз от чисто актьорска гледна точка ще отида и ще ги, ще ги повеселя малко и ще си събера материал за следващия сериал, примерно, като образ. Да. А какво мислиш за ютубърите по принцип, така тези, които са мой набор, по-малки, следиш ли някой, далеч ли са от теб като цяло? Не би казал, че са далеч от мен, като ми попадне нещо, гледам го, любопитно ми е и разбирам как това е много добър начин да станеш, да привлечеш внимание чрез нещата, които правиш. Тоест, приемам го абсолютно. Естествено, това е начин да си покажеш творчеството, каквото и да е то. Много по-лесен, отколкото когато, примерно, аз съм бил много малък. Аз самия 2015 година през социална мрежа и Facebook платформа добих огромна популярност, така че съм абсолютно за това хората да си правят платформи, канали и да споделят творчеството. Ненчо, дай ми един така хубав професионален съвет от един успял актьор до един провинциален, не успял толкова влогър. Чекай, ти сега започваш, бе? Започвам, така е. Ма началото е супер важно. Ама не съм и на 15. Кепа. Не си ли? Ами не. 26 стигнах. Браво. Ти на 26 вече си обрулил колко клона. Е, на 26 обаче тук говорим, да речем, за ниво на популярност. Имаш време. Популярността, когато ти дойде в по-зрял момент, е много по-добре, искам да ти кажа. И всички го казват. Ами да, защото вече имаш какво да покажеш след нея. Популярността идва в даден момент за хората, които я търсят и които я искат. Въпросът е след като дойде, какво ще покажеш и колко време ще я задържиш, с какво. Така че спокойно, имаш време. Радвам ти се много на нещата, които правиш от сърце, защото ги правиш с кеф. Така започнах и аз, така съм бил и аз, така и продължавам да бъда и се надявам цял живот да ги правя така. Защото това за мен е ключа към всеки успех. Да правиш нещата с удоволствие, с лекота, да не си личи, че това те притеснява по какъвто и да е начин, или че те натоварва, и с удоволствие и с кеф. То наистина е. Цакате да хората си кажат, Боже, колко е лесно. Виж, той си говори в някаква кола и с това хората му се радват и го гледат. А и милиони гледания. А всъщност... Много ми е драго, Стефан. Здрасти, Ненчо съм аз, драго ми е. Радо, това ли са зверовете? Това са. Да. Да ви харесва. Това малко по-като детско ми изглежда, бе. Или са еднаква... Волтрон. Ще го пробваш. Прилича малко и на мини тракторче. Много са готини. Добре, ми да ходим? Добре, айде да си. Айде. Радо, да, чакай, ние всъщност дойдохме първо тук на една поляна. Ние това не го... Да, не го хванахме, ама аз карах като абсолютен лайк, просто като типичен провинциален шофьор. Еми АТВ не се кара 150. Воденето на тази машина не е изключително трудно, всъщност е доста просто начинание. Започваме с подаването на газ, която е от палеца, и спирачката, която е на същото място, е предна, от другата страна е задната спирачка, заедно с крачето. По-добре е да използвате... Стана ми много смешно, просто чух това, което се гръмна току-що, ще стане по-адреналинско, отколкото си мислих. Да, най-добре е по принцип да научиш ти спирачката, защото гледам, че много-много не ти се удава. Да, тогава, що бях толкова неадекватен? Що бях толкова неадекватен, щом имам само газ? Нищо, поне спирачката си научил къде и вече си съм по-спокоен за теб. Ненчо е по-стабилен на пътя за сега. Ненчо, няма ли да се дърпаме с тебе, да видим кой? Ако ни каже мастъра на някоя плавна, може би за финал, на една права отсечка. Ще си пробваме да ви... Ама чакай, той твой е много по-мощен, ако... Но аз съм много по-ляв, така че бъди... Добре, значи ще се дърпаме. Сещам се за една реклама за презервативи, като го обличам това. А, да. Ако има две черти... Ти взел ли си пари от тях да ги продуктово позиционираш? Не, затова не я карам до края.
Разбираш, само аз започвам. Ама готино е това, защото ако дойш с костюма от бала, слагаш си това и си готов. Кой ходи с костюма от бала, Нати? Еми някои хора, които отидат за първи път на снимки, сигурно може си. Чак, дроп няма. Няма да ви чувам известно време. Ей, тук си го сложи. Какво? Айде! Аз ли съм? Да те виждаме! До тук съм добре! Ненчо, до тук не съм паднал! А, ей така! А, добре! А, така! Ай! Лесно и съм отворен, ма след малко ще стане скоп, усещам. Жалко, че с GoPro-то не може да се види, ама толкова много кал лети. Аз не знам, ако вдигна по-висока скорост с това нещо, аз тотално се пречукам. Опа, си ми! Шефа, отзад ли си? Уникално е. Пак. Секунда! Абортирах! Малко абортирах. Уникална природа имаме. Уникална. На равен път съм доста силен. Кефти море, кефти планина, кефти АТВ. Откъде дойде ти, бе? Миличък! Миличък прекрасен! А миличък прекрасен, ама! Айде, мако ни, бе! И сега се дърпаме ли? Много беше яко, брат. Той няма да стане на слънчево време. Е, няма как да. Един път, че ми се падне така, да се окалям. Чефо, по-добре е да се окаляш от каране на АТВ, отколкото да те окалят в жълтата преса. Така че... И отколкото и от нещо друго, защото имаше моменти, де щях да се окалям по друг начин аз. Сега искаш ли да минеш отзад? Ти как прозвуча тази реп? Не, брат! Искал съм си в центъра със силното АТВ. Радо, ти изби рибата, бе, човек. И за нас. Особено там, дето минахме през локвата, станахме на... На мен личи ли ми още, че не мога? Не, вече не си толкова лайнян, с извинение. Благодаря ти като... Беше ми приятно. Домакин пак на рубриката, беше супер готино. Ти за първи път ли се качваш? Да, и мисля, че си личеш. Да, обаче започва ти харесва и вече следващия път аз мисля, че много напредна. Си карал мотор с 300, бе, приятели. Нормално не, никой, е да... Не съм карал с 300, моля те, не дейте сега ще вкарваш. 220. Беше много хубаво, благодаря ти още веднъж. Моля ти се. Как да го махна това да си кажа последните думички? Не мога да махам каски, хора, това е много... Сега като се заребиш, край. Ако ви е харесал епизода, приятели, цъкнете един сабскрайб за канала Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Бъдете здрави и се радвайте на живота. Добре, бе, кондом. Не, това е... Отивам към банката аз.